Забелязали ли сте колко парадоксално нещо е живота? Преди 15 години видях как същата тази съзидателна, сътворяваща сексуална енергия може да бъде опустошително разрушителна. Истории всякакви. Така е. Но знаете ли кои са най-интересните? Според мен е тези с любовните триъгълници. Може би защото всеки минава през тебе. Не кажи за тоя, какъв му е филма? Нали ти казах, изкупил бил всички имоти наоколо. Абей! Верно ли? Да. Баща ти ми е говорил доста за теб. Баща ми вече го няма. Сега отговарям аз. Имаш връзка. Влюбена ли си? Ходите голи като някакви диваци. Той знае за нас. Кой да не е новия Пауло Куелю. Ти полудя май нещо. Таня! Таня! Имам супер много енергия. Бях забравил колко хубаво е да се чувстваш лек. Единствено сексуалната енергия сътворява. Всичко, което виждаме с очите си, е създадено само от сексуалната енергия.